Добро утро вече във времето след 9 сутринта. Спахте ли добре? Ако сте жители на столичния квартал Павлово, вероятността да ми отговорите, ами не, не спахме добре, е много голяма, защото там наистина половината квартал не спи, не спи заради непоносим шум от дизелов агрегат. Хората се оплакват, че са подложени на тормоз и безсъние от бучащата машина, която се задейства по различно време, но обикновено нощем. Агрегатът обслужва агенцията по геодезия, картография и кадастър, а Румен Баков се срещна с жители, обитатели на квартал Павлово. В началото нека да чуем звука от този генератор, заради който хората твърдят, че се стряскат на сън, а пък през последните нощи изобщо не са спали. 22:35. Това пак се включи. Ето един недоволен гражданин. Още един недоволен гражданин. Нещо страшно става в нашия квартал. Всяка нощ шум. Е от това чудо. Децата не могат да спят в квартала. От 3 години нищо не се случва. Не спиме, децата ни не спят. Абсолютно нездравословен начин на живот. Подавани са многократно 3 години жалби на местно ниво тук от към управленческите лица на кадастъра. Къде са жалбите? Посочете ми. Поредна жалба съм пускала на местно ниво. Молба, добре, мога ли да към вас да кажа? Беше молба към вас. Молба. Първоначално бях. След вас се запознах преди месец и половина, госпожо. Обещания, обещания, обещания. Ние продължаваме да се тормозиме, продължаваме да не спиме. Продължават децата ни да не спят. Това е някакъв ужас. Тук се опитват да ни обяснат, че не може да се изключи този генератор. При положение, че най-вероятно има едно копче, което може да се спре. Но вие не спите тук и затова не може да го изключите. Ако спите тук, ще го изключите веднага. Той се включва, той е дизел генератор нощно време, когато няма абсолютно никакво потребление и в събота и неделя. Те ни уверяват, че не може да се изключи това. Национален обект био, какъвто и обект да е, не може да се изключи. А всъщност ние трябва да търпиме и да не спиме. Това ли е решението? Той по тая система, която е заложена, той изобщо не би следвало да се включва. Споделям техните тревоги и няма как наистина да отричам. И в миналото, и сега сме предприели действия за окончателната смяна на дизел генератора. Шумът единствено мога да го сравна с сирените за тревога, когато ги, нали, пускат. Абсолютно не може да се спи. Децата ни не могат да спят. Не е здравословен начин на живот, по който водиме заради шума, който издава този генератор. Това е абсолютен терор. Този дизел генератор е част от самата система за информационна сигурност на агенцията като стратегически обект на националната сигурност. Ток имате, генератора се включва постоянно. Това, което се опитвах да кажа, че този дизел генератор няма как да се изключи в този момент, защото това би нарушило други, нали, процедури по отношение на обезпечаване на сигурността на агенцията. При закупуването на новия дизел генератор той ще влезе в системата и смятам, че въпросът ще се реши. Едно тревога се включва. Какво се случва? Ами шума е много силен, не може да се спи. Включва се от 12 до 5 сутринта, работи поне 3 часа. Това не ти дава никаква възможност да спиш. Не може да си използваме двора, не може да спим. Имаме деца, които тази година се явявали на изпити. Представете си как се работи след месеци безсънни нощи, как децата ни ходят на училище, как се явяват на изпити. Проблемът ни е от 3 години. Няма спане в квартала. И за това предприехме действия за смяна на целия дизел генератор. Или да се обезшуми, или да се премести, или да се смени. Това е. Чудя се сега е са ваканция, чудя се когато наближава 15 септември тези деца, които не спят по цяла нощ, как ще отидат адекватно на училище и как ще поемат знанията, за които са отишли там. Да, безсъници не в Сиатъла. В Павлово имаме обещание. Обаче дано да не отнеме нови 3 години смяната на този дизел генератор.